Уважаеми зрители, започва нашата тема на ръба, а тя е «Окупирай се у втора част». Поддръжници и противници на втората окупация на ректората на Софийския университет се събраха на протест и на контрапротест на улица Свети Климент Охридски, която се намира зад главния вход на ректората. Организаторите на окупацията в момента заседават и се очаква скоро да обявят решението си. Те бяха призовани от различни страни да напуснат университета. В профила си във Фейсбук те съобщиха. Партии, браншови организации и неправителствени организации отговориха на нашите призиви. Утре ще организираме обща среща, която ще зададе нов курс към оставката на 42-то Народно събрание с министър-председател Пламен Орешарски. Нека сега да чуем и нашите събеседници по телефона. Това са Виктор Димчев, който е блогър и подкрепя новата окупация на ректората. И също така е Екатерина Митринова, която представлява призив и е срещу окупацията. Здравейте. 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 Защо се стигна до окупация 2 на ректората на Софийския университет? Вашата гледна точка. Особено окупацията, която в момента тече, е част от окупацията, която започна преди няколко месеца. Различни групи, студентски, граждански, ще помоля колегите в студиото, ако може да чуваме и ние тук отговорите на събеседниците. Нека докато оправим малкия проблем с звука, нека да ви кажа каква заповед издаде професор Иван Илчев, ректора на Софийския университет. Той издаде заповед, с която забранява достъпа и пребиваването в ректората. На основание член 29 алинея 2, точка 10 правилника за устройството и дейността на Софийския университет Свети Климент Охридски и във връзка с настъпилата извънредна ситуация в резултат от окупацията на сградата на ректората, със своя заповед ректор професор Иван Илчев забрани днес 27 януари 2014 година достъпа и пребиваването в сградата на ректората. Изключение правят само охраната на университета и изрично упълномощени от ректора лица се посочва в документа. Във връзка с окупацията на ректората след проведено гласуване, вчера Академичният съвет на Софийския университет Свети Климент Охридски реши следното. Академическият съвет се съгласява, включително и на основание член 22.2 от Закона за висшето образование и настоява ректорското ръководство незабавно да предприеме всички законови мерки, предвидени в българското законодателство и правилниците на Софийския университет за освобождаване на сградата на ректората, осигуряване на достъп на всички преподаватели, студенти и служители в нея и използването и само за целите на висшето образование и академичната автономия. Това се пише в заповедта. Нека сега да чуем дали имаме събеседниците ни Виктор Димчев и Екатерина Митринова на телефона и дали ще мога все пак аз да чувам тук какво отговаряте. Чувате ли мен? Да, чувам ви много добре сега. Да, здравейте. Всъщност от току-що прочетения от вас документ имаме много ситуация. Всъщност се оказва, че ректора не може да овладее собствения си университет и академичната общност в университета, която стои зад ректора, не може да проведе елементарни преговори с собствените си студенти. Това за мен е изумително. И според мен ректора би трябвало да преговаря с учениците си и с студентите, които той би трябвало да учи в неговия университет, в Алма Матер. Трябва да търси някакъв начин да на диалог с тях, а не да комуникира посредством декларации и такива неща. Впрочем, аз не съм виждал ректора днес да се появява в района на университета и ме очудва неговата реакция. В телефонно интервю вчера пред канал 3 професор Илчев сподели, че в сградата се намира техника за десетки милиони левове, книги за милиони левове и че когато не се допуска поддръжката на сградата, не се знае при някаква авария, примерно спукана тръба, не дай си Боже, може да възникне наистина сериозен проблем.
при предишната окупация нямаше нито един възникнал проблем, нито един лев от тези милиони оборудване, скъпо разбира се, оборудване в университета не беше похабено. Хората, които са вътре, не са хора, които са вандали, не са контрапротестиращи, не са като протестиращите, които подкрепят кабинета на господин Пламен Орешарски и мафията, част от които очевидно е ректор на Софийския университет. Така че не мога да кажа нещо повече от това. Протестиращите в ректората, които са го окупирали, може би ще сменят формата на своя протест, тъй като те вече бяха призовани и от така представители на реформаторския блок, начало с Радан Кънев, че просто те одобряват техните действия, но това не е точната форма. Същото каза и лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, който изрази подкрепата си за студентите, но и убеденост, че окупацията няма да свали кабинета, като призова за национален митинг за оставка. Ако студентите преценят да сменят начина, по който протестират, това е тяхно законно право, ако техните действия в този уикенд доведат до активизиране на протестната общност, която се бори срещу оставката на кабинета на Пламен Орешарски, това би било чудесно. Как ще коментирате позицията на партия Атака, които заявиха пък в съобщение до медиите, че обвиняват прокуратурата и полицията в съдействие на хората, окупирали Софийския университет? Партия Атака е организирана криминална престъпна група, която не мога да коментирам. Има право да говоря каквото си иска. Защо протестът се радикализира? В крайна сметка, ранобудните студенти така имаха свободен режим на допускане на хора в сградата и не възпрепятстваха толкова учебната дейност. В България протестът все още не се е радикализирал. Може да се радикализира много повече. Съгласете се, в съседна Украина загиват протестиращи. Според вас, какво е развитието от тук насетне на тази ситуация? Защото студентите са в сесия, оплакват се, че се възпрепятства учебната дейност на университета. Надявам се, че политическата опозиция ще намери начин да подкрепи студентите в начина, по който се борят, и няма да ги остави сами да носят тежкото бреме на това да са виновни за глупостите, които се случват в нашата страна всеки ден и на които ние сме свидетели. Ще остане ли окупацията според вас или те ще намерят друга форма да изразят своя протест? Това студентите трябва да преценят, а не ние. И всъщност това е част от автономията на университета, за която ректора настоява. Не ние да даваме оценки, да се месим в действията, които имат възпитаници на този университет, да ги оставим те сами да изразят себе си. В момента те категорично заявяват, че ще остават тази окупация. Дали ще решат нещо по-късно или не, предстои да ни правят. Може ли да се стигне до ситуация да станем свидетели на батални сцени, как полиция нахлува и извежда недоброволно хората в ректорат? Виждали сме в последните 6 месеца многократно заповеди на полицейски началници да бъде упражнявано насилие полицейско върху протестиращи. Няма да се очуди, ако господин Йовчев още веднъж изпрати специалните полицейски сили да набият някой друг протестиращ, да щупят някой друга глава. Това не ме очудва. Добре, благодаря ви много за този разговор. Нека сега да наберем и Екатерина Митринова, за да чуем пък и позицията на хората, които са против новата окупация. Здравейте! Кажете, защо се стигна до този сценарий? Беше оттеглена първата окупация на ранобудните студенти, стигна се до втора и в момента ранобудните и днес заявиха, че не подкрепят колегите си, които са вътре в ректората и са окупирали сградата. Следвайки хронологията на събитията, хората, които бяха начало на предишната окупация, просто разбраха, че така няма да получат подкрепа за каузата си и логично прекратиха това действие. Сегашните окупатори, аз слушам господин Динчев как обяснява студенти, всъщност сред тях студенти почти няма. А тези, които са студенти, не са студенти на нашия университет. И това поставя много въпроси пред такова действие, как шепа хора, които далеч не са толкова многобройни, колкото при първата окупация, в момента изискват всички останали да отрязват им правото на образование, отрязват им правото на сесийно време. Знаете, че това е един много важен момент за студентите. Всяко едно отлагане на изпити води до неимоверни проблеми в последствие. И всъщност в момента се намирам в двора на ректората. Какво се случва там? Каква е обстановката? В момента спокойна. 20 колеги стоим на двора. Решили сме, че ще останем тук. Не желаем да влизаме в пререкания с никой. Отвън случайни граждани се опитаха да правят провокации към наши колеги с обиди, опити за търпане, заплахи. От окупаторите не е дошъл представител да говори с нас.
Имам информация, че те в момента заседават и се очаква скоро да обявят решението си дали окупацията остава или те ще сменят формата на протеста, както бяха призовани от няколко политически лидери. Ами да, тази информация също така от медиите знам. Нямаме ние нищо допълнително не знаем на практика. Ние просто сме тук за да отстояваме университетската автономия. Твърдо против сме да се намесват органите на реда, да решават проблеми, които трябва да решава университетът сам, вътрешно. И от тук идва голямото противоречие, че всъщност тази академичната общност трябва да решава проблем с хора, които нямат никакъв досег до нея. Възпрепятстват учебната дейност, казвате. Те обаче казаха, че да, наистина окупацията има за цел да пречи, но не на хората, които искат да получат образование, а на, цитирам, онези 240 хрантутника в Народното събрание. Ами това бих казал, че е доста инфантилно изказване. Ако искаха да пречат на 240 хрантутника, щяха да се намират пред тяхната сграда и да окупират тяхната сграда. Ако искаха да пречат на олигархията, щяха да окупират някой олигарх. Да ходят пред дома му и да го тормозят него. А всъщност те пречат на 24 000 студенти. Как да тълкуваме такова действие? Да, днес имаше и такива призиви да отидат по-добре да окупират парламента, но до парламента знаете, че достъпът е, бих казала, много труден, тъй като той е постоянно обграден от кордони полицаи, както и с огради. И точно там идва проблема. Именно защото университета не е ограден. Университет не е ограден, защото е свободна територия. За всеки, който иска да се докосне до него, те се възползват от тази свобода, изкривяват това понятие и всъщност злоупотребяват с всички нас, с нашето търпение. Днес един от лидерите на новите окупатори, Манол Грилишев, заяви, че всъщност след оградата на ректората, това е нова държава на духа, каза той. Тук е границата на Европейския съюз и вие не сте вътре в Европейския съюз. Нещо такова каза той, че се отрича от тази държава, която е България в момента, също и от Конституцията. Как ще коментирате тези думи? Някакъв така по-творчески начин да изрази мнението си или... Аз не знам дали господин Гришев наистина смята това, което е казал, но ако иска да си прави нова държава, не е тази сграда мястото, защото тази сграда обществена е за всички, а не за господин Гришев. Крайна сметка, бяха ли отменени изпити и колко към този момент така се възпрепятства? Към този момент и днес е имало някакви изпити, които са отменени в ректората, но същинската сесия започвате първо. Факт е, че се прекъсват лекции, това са последните лекции преди сесийно време, които са изключително важни, обясняващи какво ще представлява самия изпит. И въобще, ако изходим от тази дребнавост на темата и погледна малко по-общо, големият проблем е, че ни се отнема отново правото ние да решаваме какво ще става в нашия университет. Решават го хора, които нямат никакъв достъп до него. Добре, много ви благодаря за това включване. Факт е, че днес станахме свидетели как студенти получават своите книжки, те ги предадоха за заверка през оградата на ректората. Предлагам сега обаче да видим в хронологичен ред как се развиха събитията от вчера, когато наш екип около 12 часа отиде да види каква е ситуацията в ректората. До днешните два протеста, протест и контрапротест, в подкрепа и съответно срещу окупацията на ректората. Доста спекулации за това колко души сте вътре. Предполагам, бройката варира. Да, това са опорните им точки. Аз мога ви ги кажа. Опорната точка е колко човека има. Не са студенти. Има някакви други хора. Какви сме? Извънземни няма. И платени, платени. Да, платени не сме. Аз нямам 20 стотинки в джоба. Но, значи това са опорните им точки. Вие видяхте как действат. Те са такива хора. Те са измислили етикирането като дял от науката. Аз съм сигурен, че ако Фройд беше жив, щеше да им го признае. Това, че баща ти е овчар, не прави и теб овчар. Те не етикират в момента. Единия не бил студент, другия бил еди къв си, третия. Ма, какво общо има това, бе, хора? Виждате в какво нещо се намираме? Виждате, че мониторинговия доклад описва живота в България като депресиращ. 2013 година Европейския съюз, страна членка на същия. Айде да се стегнат малко, да си подадат оставката, да видим какво ще става. И ако другите са същите,
и те ще си я подадат. Ще бъдат принудени да го направят, докато не дойде някой, който наистина да се вземе в ръце, да вземе да прави нещо за тази държава. Относно студентите, които се оплакват, че няма да могат да вземат изпитите си, какво ще им отговориш? Още една опорна точка. Това е... Искам да се спре с тия спекулации. Значи, че окупацията целява да пречи на студент. Това е абсурдно твърдение. Окупацията като протестен процес в историята е доказала, че да, тя цели да пречи. Разбира се, че да пречи, но не косвено и директно на хората, които няма да могат да положат изпити. Тя цели да попречи на най-старата, най-уважаваната и най-голямата академична общност, която е Софийския университет, на центъра на София, да накара уния лумпени 240 хрантутника да се замислят какво се случва. Това е най-престижният университет в България и той не работи заради тях. Ако да. Искат да работи, да дойдат тук, да си направи един автограф господин Орешарски на наш формуляр, ако иска, и ще работи до 5 минути в университета. Той не работи заради тях, не заради нас. На нас не се стои тук. Ние имаме работа, имаме професии, имаме си и задължения. Не се занимава с това. Всичките ни колеги да знаят, че ние сме в сесия. Аз също ще ходя на изпити. Ще се явя на изпити. Добре, за да няма спекулации, все пак бройката ви от колко до колко души варира, ориентировачно? Бройката ни е достатъчна, за да обезпечим сградата. В момента има около 30-40 души горе, като в момента... Очакваме всеки... други. Да, постоянно идват и други, но това е глуп... В смисъл, не виждам защо се спекулира с бройката, с окупацията, какво целява и други. Това са им опорните точки, на които аз не мисля, че трябва да ставам роб и да се обяснявам. Значи, изпадайки в обяснителен режим, аз едва ли не признавам някаква вина. Няма такава, разбирате ли? Смисъл, аз не знам с какви очи господин Илчев, аз искам да го предупредя. Значи, не знам с какви очи господин Илчев ще вкара полиция тук. Историята ще бъде написана от нас, искам да му го напомня, сред нас има много историци. Да. Историята ще бъде написана от нас и тя ще е еднозначна и ще означава, че господин Илчев, като ректор на Софийския университет, вкарал полиция, за да изнесе студентите му, ще е исторически провал, а не е успех. Добре, да си представим, че ние сме студенти, идваме тук, искаме да ви подкрепим, обаче виждаме една ограда с вериги. Откъде могат да влезнат при вас студентите, които искат да ви дадат вашата подкрепа? Декларирайки разбирания и преданост към каузата, всеки студент е добре дошъл да влезе вътре в сградата на ректората. Да, но тук на входа няма никой. Е, напротив, има... Вижте, живеем в общество, в което комуникацията е ужасно бърза, не знам дали знаете. Значи комуникираме с всякакви различни методи, така че има как да се свържи с нас. Не е като да... Студено е, затова този път няма хора тук постоянно отвънка, но седим вътре, но има как да се свържи с нас определено. Ходовете наблюдават отгоре. В смисъл, не си мислете, че сме някаква разпасана дружина. Много пъти сме го показвали. Аз лично в някои други редици много добре знаете, че сме доста изобретателни и изумяваме тук пълната държава и някакви дете се мислят за качени на някакъв пиедестал, интересно от кого, и се мислят, че са най-умните и се те могат да дирижират нещата. Ние им доказахме, че винаги можем да ги изненадаме. Ако полицията ни изкара с шутове тук, ще изляза и пак ще ги изненадам, обещавам ви го. И няма да съм само аз. До дупка, разбирате. Тая война и на думи, и на дела е спечелена. Венсеремус. И това е. Да, казахте, че нали, биха пред Народното събрание студенти. Вие очаквате да ли и това да се случи примерно до вечера, казахте в 7? Искам да добавя нещо много важно, защото си говорим за Станишев. Господин Станишев казва, че нашата борба е антиобразователна. В смисъл, ние не сме... Значи, да кажеш това е все едно да в смисъл, то е все едно да отречеш думите на Галилей, разбирате ли? Ама да отречеш думите на Галилей не стига. Ти трябва да забраниш на хората да поглеждат към небето. Защото те ще видят звездите, разбирате ли? Той не става тая работа, не им става. Пропагандата им е... В 2013 година не се случва. Те там да живеят в техните си наистина, преди 89. Да знаят, че не живеем 89-та, 2014 година сме 21 век и очакваме 21 век политиците ни да са готови за динамиката на времето. Тези хора не мисля, че са готови за динамиката на времето на 21 век.
не мисля, че определено биха били полезни за българската нация. Вие готови ли сте да се срещнете с полиция, жандармерия? Ние казахме, не знам дали сме готови, ние сме се срещали многобройно, има следи от срещите ми, но искам да ви кажем, да заявим безкомпромисно, ние няма да напуснем територията на ректората доброволно. Здравейте, професор Илчев, чуваме ли се сега по-добре? Да, Снежана Петрова от канал 3 ви търси и ви молим да направите коментар пред нашите зрители за новата окупация. Хората, които направиха окупацията, нарочно казвам хората, защото сред тях има и доста, които не са не само студенти на Софийския университет, но и въобще не са студенти, са абсолютно външни хора, в момента извършват престъпления. Тъй като те са заели града на Софийския университет, която е държавна публична собственост и за която отговорност има единствено ректор. В тази сграда има апаратура за десетки милиони левове, книги за милиони левове. Не дай си Боже, сега е зимен сезон, не дай си Боже да се пукне тръба. Вътре няма поддържащ персонал. Така че това е престъпление по смисъла на закона. И разбира се, ние не можем да останем равнодушни към факта на престъпление. Какво смятате да предприемете в тази връзка? Каквито са законовите стъпки, ние сигнализираме съответния орган. Добре, и каква реакция очаквате от тях? Смисъл, какво? Очаквам реакция в рамките на закона. Така, новите окупатори заявиха днес, че няма доброволно да се махнат от сградата на ректората. Това говори за тяхната чувство за демокрация. В момента с действията си те увреждат интересите на десетки хиляди, не на хиляди, а на десетки хиляди студенти, преподаватели, служители и техните семейства. Добре, какво ще се случи с студентите, които имат изпити в ректората? Имате ли някаква идея или план да преместите изпитите, които трябва да се проведат в сградата на ректорат? Ще видим какво е възможно, но много от тях няма да бъде възможно да се преместят, просто не разполагаме нито с зали, нито с логистиката на подобно преместване. При нас повечето изпити, може би 80% от изпитите са писмени, което означава, че за тях са необходими зали за провеждане, зали в продължение на часове, в които се пише. И без това, дори с сградата на ректората, имаме огромни трудности по време на седмиците, тъй като тогава едновременно се провеждат изпити и занятия са задочени. А тази година, тази седмица пък е още по-сложна, тъй като в тази седмица беше предвидена да се завърши първия семестър, когато учебните занятия бяха нарушени по вина на първата акция на студентите. Да разбираме, значи, че сте сезирали прокуратурата, така ли? Да, сезираме съответните държавни органи. Малко ли ви се струват хората? Да, айде. Не са достатъчно. Колко души очаквахте вие? Понеже напоследък протестите не са много големи, тук трябваше да има минимум няколко стотин човека. Няма да кажа повече. А колко трябват? Трябват колкото лятото. Само че по-сериозни. Не съм много доволен от това, което виждам. Обаче, знам какво ще стане. Понеже казвам, че не съм доволен, няма да седна да лъжа като някои хора. Утре ще се развикат, че протестиращите били плачели и не знам какво си. Ще има опорни точки пак. Това мене не ме интересува. Това, което ме интересува е, ще си позволя много груба дума, това е заспал народ най-сетне се събуди и да осъзнае, че това народно събрание ще го води само към нещастие. Един наш колега каза, че ние, ако не се бунтуваме, ще се събудим в Белорусия един ден. Аз не искам да живея в Белорусия. И или българите ще се разбунтуват, или терминал 2 е изхода. Едно, че е по-ефтин, те нямат пари за терминал 2. Има така очаквания, че утре ще нахуят цели на реда в ректората. Да, това е сигурно, почти потвърдено е. Сега, молим се рано сутрин от 6 часа да дойдат хора и да предотвратят това полицията да влезе, да ни прибие и да изкара студентите на Софийския университет като кучета оттам. Заради техния честен и правомерен протест. Този господин предположи, че всъщност това ще се случи около 4 сутринта, не знам какъв час. Може, аз ги прекамвам, ако някой има коража да го направи цяла вечер, разбирате ли? Ние ще се осигурим
да му е топло, ще им носим напитки, каквото друго можем за тяхното удобство. Наистина, както каза колегата Гличев, според мен за нашата нация моментът е настъпил. Или излизат сега и се надяваме да има някаква промяна, или утре ни пребиват и сме мишки. Студентският съвет излезе с декларация, че не ви покрепят. Студентският съвет е по-известен в университетските среди като малкото БСП. Не съм очаквал друга позиция от този съвет. Съвсем резонно. Те де-факто показаха и така един списък, в който пише, че сте нарушили действително университетската автономия. Ние. Университетската автономия ще бъде нарушена от полицаите, които ще влязат да ни изкарат там. Не знам. Това е. Добре, какво значи очаквате утре? Ами не знам, аз очаквам да изляза. Защото имате две събития утре, дали ще успеете да ги осъществите? Не знам, това зависи от господин Илчев, новия княз Фердинанд. Само искам да напомня, че дори през 50-те години полиция не е влизала в ректората. Дори руската милиция не си е позволила да го направи. Следователно, аз не мисля, че е резонно и не трябва да се случва и всички хора трябва да излязат тук. Мерси. Не знаем дали е вярно, но може и да е. Тази сутрин с прокурорска заповед полицията за първи път в историята на България щяла да влезе в нашия университет! Пръсти комунист! Не тя ще влезе! Убийци! А народа! Българ убийци! Окупация! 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 Тука сме има няма 50-100 души. А трябва да се дигнат 7 милиона. Това правим иначе. Иначе аз отивам в затвора директно. Нали го знаете това? Да. А така. Така че трябва да се дигне София. Трябва да се блокира града. Трябва да се блокира страната. Защото след малко всички ние ще влеземе вътре. Това е хубаво. Обаче ще ни изкарат 7,5 с прокурорска заповед. И кой ще е виновен? Колегата, дето го каза и аз. А това не мога да стане така. Защото не сме ние виновни. Виновен е Станишев. Виновен е Местан. Виновен е Доган. Путин е виновен най-вече. Точно така. Това е верно. Певски, Йовчев. Точно така. Сидоров. Всички тия са виновни. Бойко и той. Всички са виновни. Обаче не е това важно. Цара, който ще те споменете. Окупацията е пълна и безсрочна до оставка на правителството и разпускане на Народното събрание. Съответно целта са, разбира се, избори. Няма да се допускат чиновници, няма да се допускат преподаватели, няма да се допуска провеждането на остатъчни лекции, няма да се допуска провеждането също и на изпити от сесията. Кратка аргументация искам да дам аз за защо искам отново оставката. Ще припомня на всички, че това правителство се качи на власт чрез подмяна на общественото мнение. Ще припомня на всички как Бареков, Местан, Станишев и Манолова всички заедно подмениха общественото мнение с тази измама и по този начин падна избирателната активност и те се качиха на власт с много малък процент. Друго обоснование за оставката отново е назначаването на Делян Пеевски, всички го знаем. И това, че в крайна сметка никой не каза кой го назначил, въпреки че не е обществена тайна от Бояна къщата, кой го е назначил. Друга обосновка за оставката е случая с Христо Бисеров. Христо Бисеров, какво става с него? Защо този случай се
потаява изведнъж в нашето публично пространство и защо той не е подсъдим, а ходи като свидетел. Не искаме да подсъдим. Друга обосновка за оставката на това правителство, бих казал последната изцепка на... Няма да му споменавам името, нито искам да му споменавам партията, но това петно, което сложи на българския народ, изобщо на България, като дума България, като държава. Имате ли заплахи в полицията? Ами, да. Имаме заплахи постоянно. Значи първата информация беше, че ще бъдем изведени през нощта, така че да няма медии. Сега източниците няма да издадем какви са ни, но съответно достоверна е била информацията, до толкова, че смисъл такъв, че ректора го е казал. Като факт, че ще бъдем изведени с полиция по някакъв начин, че ще бъде сезирана прокуратурата, но към момента в изказването си сутринта в БНТ разбрахме, че това нещо така и не се е случило. А именно няма още сигнал до прокуратурата. Да, но съответно и преподавателите, които бяха тук сутринта така в опозиция на нашите искания и въобще на цялата окупация, казаха, че ректора ще го направи. Очаквате ли да дойдеш? Ами, аз ви казах и преди лично за себе си, аз не очаквам, тъй като за мен това е позор за цялата българска академична общност, въобще за България като цяло. Лично за себе си аз мисля, че професор Илчев ще намери някакъв достатъчен здрав разум в себе си и няма да извика полиция. Но, ако все пак прецени да ни изведе по този начин, ние ще сме тук и ще го очакваме. Представете се. Аз съм Мариела Монева от Югозападния университет. Бях неформален организатор на окупацията в Благоевград. И от името на моите колеги от ЮЗО, които също са в сградата в момента, искаме да кажем, че ние се присъединихме и подкрепихме новата окупация на Софийския университет. Вижте, освен всичко, ако господин ректора Илчев е замислил, както наистина ни заплашваше, че ще вкара полиция тук, то той ще направи нещо, което не се е случвало досега в историята на България. Това ще е ужасен прецедент. Вижте, това ще означава нахлуване на полиция тук, в автономната територия на университета. Това не се е случвало и в най-ужасните години на сталинизма. Сталинистката милиция не е посмяла да влезе тук. Как отговаряте на критиките на студенти, част от студентите, които казват, че ще има опасност да се провали учебната година, на хората, които работят в университета, които ви обвиняват в това, че не могат да отидат на работните си места? Смятаме, че е по-важно. По-важно е в момента наистина това правителство си подаде оставката. Аз също си рискувам годината и го правя съвсем съзнателно, защото според мен ще имам предвид депутатите ни повече пречат. И мисля, че когато поставим на кантар една сесия и наистина срутването на държавата, мисля, че по-важно е да заставаме на позиция, да защитаваме българите, в крайна сметка цялата нация, защото тези хора, ако продължат да ни управляват всеки седмица и всеки ден, е опасен за нас, защото ние им плащаме заемите и в крайна сметка аз работя и всички вие работите, така че в крайна сметка всички ние плащаме заемите, които те си теглят и така нататък. Ние плащаме, освен заемите, нали знаете, че имаме глоби. Знаете, че сега глобата за телекомуникационните ни предаватели, знаете, че там има монопол. Знаете, че също вероятно сега ще ни обвинят, мисля, че германски, френски концерни относно обществената поръчка, която беше за Южен поток и така нататък. И така нататък. А това ще са глоби, които всички ние ще плащаме. Всички ние. Повече, че всички тези хора, които имат претенции, че в момента пречим и че това не е най-подходящата форма на протест, първо не дават алтернатива, второ са пасивно подкрепящи ни и трето, ако излязат с нас на улиците, всичко ще свърши много по-бързо. Да, призоваваме всичко. Отправям се с призив към тях. Просто елате и ни подкрепете, за да може всичко да свърши. Призоваваме всички граждани на републиката, наистина, абсолютно всички, всички браншове, всички бизнеси. Всички НПО-та, тези НПО-та, които се противопоставиха на фиктивното създаване на кодекс от Манолова, която тя сега в момента се хвали съвсем публично, че защитава ни определени интереси. Знаме, че вътре има вероятна корупционна схема за 600 милиона долара. Заставаме също зад Харта 2013. Така нататък. Не трябва да се забравя, че предстои да се приеме предстои да се приеме един наказателен кодекс, който фактически ще премахне възможността граждани, като мен, като вас, като колегите тук, като гражданите, които са вътре с нас, като гражданите, които са отвън на улицата, срещу това правителство вече 8-9 месеца,
ще им премахне възможността да протестират срещу него. Ще им премахне въобще възможността да свалят едно такова незаконно, противно, престъпно правителство, което загробва България с заеми, които аз плащам, които вие плащате, които всички ние плащаме, за да може то да продължи да ни превръща, ами, ни повече, ни по-малко от Беларус. Аз в Беларус не желая да живея, струва ми се и вие не желаете. Ние сме част от голямото европейско семейство, ние искаме да сме част от Европа, това е истина. България да представя. Аз съм мой Сметан на Софийския университет, защото първа година я право. Освен това, макар че се тръби, ни... че демократично общество, че гражданство, това не е истина. Истината е, че демокрацията се гради в момента и ние сме част от нея. Освен помогнете това... ни, за да върнем България на българите и най-после да имаме демократични права. Освен това, обаче не смятате ли, че тази форма очевидно показва, че не става нищо? Колко формата е променена, формата в момента е променена. Не знам дали знаете по какъв начин. Защо радикализирахте окупацията? Ами защото 7 месеца протестираме, ако включим и февруарските протести, стават една година. Разбирате ли? 7 месеца. 7 месеца. Очевидно грешите или това. Грешиме, че искаме те да спорват оставка. Това според вас грешите. Не, грешите във формата, когато... Променена е формата. А, да, може ли да ни е разграничител? Да капсуловаме се. И търсиме подкрепа на абсолютно всички, които смятат, че оставката ще помогне. В това число и политическите партии. В това число и политическите партии, в това число и НПО-тата, в това число и бизнеса, в това число и който смята, че тази оставка е наложителна. Николай Бареков, примерно, смята също, че той попада ли в тази графа? Не, защото Николай Бареков участваше в голямата подмяна на изборите. Да, той участваше много дейно с Майя Манолова, Станишев и Местан. Много, много дейно участваше в тази наистина ужасна подмяна. Не знам вие в деня за размисъл да се случи това нещо. Мисля, че думите на Местан или Станишев бяха държавен преврат. Те подмениха общественото мнение. Те се качиха на власт с една лъжа. Това е истината. И ние не искаме да живеем в държава, която е базирана на лъжа. Говорим се за истината. Как изкарахте третата си нощ в ректората? Страхувате ли се? Да, уморени сме, определено сме много уморени. Да. Ами, в крайна сметка, мина при известни притеснения, че тук може да нахлуе полиция в някой мъртъв час между 2 и 4. Разбира се, това не се случи благодарение на широкото медийно отразяване и разбира се на гражданите от протеста, които дойдоха вътре заедно с нас. Колко подкрепяте в момента, знаете ли? Не сме напълно сигурни. Има непрестанно движение на хора, все пак не са малко. Непрестанно се отварят вратите, да. Повече достатъчно смея да кажа. Движение навътре съответно. Ако да гражданите и въобще студентите са разгледани по целия ректорат, така че не е възможно да се каже точно броя. Инвентара, така да се каже, грубо на университета, няма, които симулират подкрепа за вас. Вие ще поемете ли отговорност, ако нещо се случи в всичко материално, което има? Аз ще пазя университета с тялото си. Наистина. Вие как може да контролирате при положение, че това е огромна сграда? Така, огромна сграда. Ректора каза, че има банкомати. Ако се събираме, общи на хора, които не са от университета, в двора по-скоро ще влизат тези, които не са от университета. Гражданите в момента са вътре. Някой граждан. Кой ги контролира? Как вие знаете, които са вътре? 7 месеца протестираме. 7 месеца. Но вие нали разбирате, че сега ние всеки се познаваме може да полицай да каже... по именно. Ние се познаваме полицай. И добре, не може никой нов ли да се присъедини към протеста? Ако някой отвътре гарантира за него, да винаги може да влезе и е добре дошъл. Но такива случайни лица, които просто решават да дойдат, просто няма как да бъдат допуснати. Да, защото имаме проблем с всеки да поема отговорността за този. И защото можем да носим отговорност съответно за чужди грешки, а не искаме. В момента се получаваме от грешките си и ги поправяме. От тук нататък се надяваме да съберем повече маса. Днес и в следващите дни и да наистина този път да се опитаме да затворим вратите, не вратите, всъщност изходите на сградата, парламентарната и да не ми позволим, да не им позволим на нашите депутати да излезат, докато не си подадат оставката този път. Действително. И затова призоваваме всички хора, които смятат, че тази оставка е наложителна, да дойдат. Наистина трябва да дойдат всички. Още не са всички заедно трябва да ги накараме да си подадат оставката. Ако не се случи този път, е тази книжка, ще е фърла. В крайна сметка всички, които сме тук, бяхме част от предишната окупация. Ние не сме някакви случайни каржили, появили се. Ние просто продължихме това, което те... Обсъждаме го най-вероятно, че сряда и четвъртък, защото сряда и четвъртък обикновено тези хора гласуват най-гнусните закони, защото тогава няма парламент.
парламентарен контрол. Специално с география, било е четвърти курс. Надяваме се, апелирам, казвам, че смятате ли всеки си решение просто по какъв начин да... Дали да бъде тук, да бъде с нас, а според мен трябва всички да се обединим срещу това правителство, защото е ясно първо, че негативно, че непрекъснато е срещу народа. А освен това, сега се оказва такъв, според мен, психологически натиск и не мисля, че ще нахлуват полицаи, защото ще, както казаха колегите, безпрецедент. Грешка ли ще бъде, ако нахлуват полицаите? Ами, според мен ще е грешка, да. Разбира се, не просто грешка, ще бъде престъпление, да. Ще бъде омерзяване на историята, оскверняване на университета и още хиляди неща мога да изброя. За мен е престъпление, не грешка, престъпление. Сигурно сте казали, но как продължава окупацията на Брехна деца? Пълна, няма да допускате пълна за изпит. Окупация, без администрация, без изпити, без нищо, защото това е окупацията. А не да си правим компромиси за щяло и нещяло. Ние сме категорични в исканията си, ще останем такива. С единствено искане оставка на правителството. Не само. На ректора. Декларация знаете, че не само на ректора. Имаме си декларация. Разпускане на Народното събрание. Окупацията има на нашата на Фейсбук страница. Как се казва окупация? Окупация на кирилица. Да ви го да се представи. Калин Камено съм аз. Благовейска. Определено не бях от тези, които много говорят, но много мълчах и затова реших да говоря. Колегата се казва Мойс Натан. Три момчета малко по-надолу при долната бариера се опитаха, така направо успяха да прескочат оградата. Те са части от Софийския, те са от Софийския университет, колеги са. Те не подкрепят окупацията на този етап, но в момента говорим с тях, но са в смисъл за против правителствените, в смисъл против правителствените действия. Защото когато аз ги попитах, те ми обясниха, че са видели леко открехната врата и са решили, че е отворена и че отиват на лекция. Което на мен се стори безумно. Мислих, аз ги погледнах там, между другото си мислиха, че южното крило отворено и тръгнаха действително да влизат. Мислиха си, че има нещо вътре. Има ли такива провокации към вас? За сега все още не е имало, но младежкото БСП и разни негови дъщерни структури са обявили, че ще дойдат тук и ще се опитат да ни изгонят около 1 часа. За това. Разбира се, по този начин, по който един депутат, определен от БСП, поведе едни подобни хора на първата окупация, това струва ми се, вие добре си го спомняте. За това. Другото, в YouTube, в един канал Историчар, може да намерите всичко относно опита, защото там канала Историчар, между другото, е направил много добро разследване, разследваща журналистика, имената на всеки един от те, които се опитаха предния път, ги има. И те всичките са членове на младежки партии. Нито един от нас... Да. Само, ако мога да довърша, така, за това, призоваваме всички граждани, които ни подкрепят, всички колеги, които ни подкрепят, въобще всички български граждани, които са зад нас, които не искат университета да бъде опорочен, ами от едни лумпени като младежкото БСП, да дойдат тук в 12:30, тук по протежението на улицата Свети Климент. Освен това, който се... Да, разбира се. Освен това, който се интересува, защото в крайна сметка кампанията на ДПС и БСП беше срещу монопола и така нататък. Който се интересува от монопола, да вземе да чете малко Wikileaks и да следи биво какво пишете, защото там има доста информации. Българите да вземе да се информират малко кои са монополите, че нито предното правителство, нито сегашното правителство ще променят монополите. Определено, защото те са заедно с тях. Така, Академичният съвет на Софийския университет и студентският такъв са срещу тази окупация. Още хора трябва да... Защото сега в момента има сесия, разбираме. Знаеме, че има негативизъм в академичната среда. Така е. Така е, но... Аз... Ако някой иска оставка, просто го прави. В смисъл... Не смятате ли, че първата окупация на ранобудните студенти така имаше повече обществена подкрепа? Вижте, ние бяхме на първата окупация. Това, че не сме излизали пред камерите, нищо не значи. В смисъл... И тук има ранобудни студенти, да си мислите, че... Сега ситуацията е малко по-различна. Наистина университета е в сесия, тогава все пак се допускаха преподаватели, хора, които искаха да вземат изпити или да бъдат... Някои от нас за това се отказаха, защото в крайна сметка действията бяха половинчати. Ние не искаме половинчати действия, наистина искаме да постигнем оставката на това правителство този път. Прощавайте, само като едно обобщение на това, което колегите казаха. Всичко това, което се случва в последните месеци в протестираща България, показва
Две неща. Първото, че държавата ни не съществува. Република България, държавата на българската политическа нация, за съжаление, е престанала да функционира. Тя е подменена с една контра България. Затова ние, окупиращи, ранобудни, недоволни, както щете ни наречете, студенти и граждани, вече не просто протестираме срещу едно корумпирано правителство. Тъй като повечето институции, държавни институции, не си вършат работата по никакъв начин, който да е изгоден на нормалния среден гражданин, бил той собственик на дребен бизнес, баща или майка на семейство, това няма значение в случая, какъвто и да е този обикновен, нормален, невразкар човек, ние всъщност сме една друга България. Ние сме една България на духа. Една, ще си позволя да го кажа, независима държава. Ние не признаваме тази власт, не признаваме конституцията ви, не признаваме тъй наречения ви преход от никъде към никъде. Не признаваме съществуването на Република България. Тук, това, което виждате зад мен, е независима територия, която лека по лека ще се разпростре над всичките 111 000 квадратни километра. Защото иначе всички тези 111 000 квадратни километра с 7 милиона човешки същества вътре ще бъдат съсипани, ограбвани, системно поробвани. И това повече не може да продължава. То няма да продължи. Така че, така да се каже, в момента стоите на границата на Европейския съюз. Само дето Европейският съюз не е от вашата страна, а е тук. Благодаря. Аз искам да попитам и нещо. Някой от вас, не знам точно кой е поискал подкрепа от партия Агитки. Това... Това по-скоро е фигура на речта. Ако ще дори Агитки, бих го казал аз. Само че вижте, Агитките не ни трябва да нарушават целостта на ректората. Те по-скоро биха ни свършили работа да нарушат целостта на тъй наречения парламент, който не съществува. Защото това там отсреща е контрапарламент. Тези две... Ако на нас ни казват, че ето ние примерно тук сме 20 души, примерно вътре сме още стотина. Ако ние, 120-те или 150-те души не представляваме 25 000 студенти, то как онези 240 измамници представляват 7 милионната ни нация? Ние сме били окупирали университета. Това не е вярно. Зад тази ограда, извън нея, започва окупацията. Тук не е окупирана територия. Тук е свободна територия. Относно протеста, който ще е в 1 часа, каква информация имате вие, защото сте го обявили като насилствено мероприятие, организирано от БСП? А всъщност ние получихме информация, че преподавателски протест. Фейсбук група. На практика има фейсбук група, която твърди да освободим Софийския университет от окупаторите в името на академичната автономия. Само дето ние всъщност сме защитени от академичната автономия, за сега слава на Бога. Тоест по никакъв начин не я нарушаваме, напротив, ние се ползваме от нея. Смятам, че тази форма на протест само пречи в момента и не е колегиално да точно в началото на сесията да се стига до такива проблеми. Вие студент ли сте? Да. Възпрепятстват ли ви да си вземете изпитите? В Софийския университет ли учите? Да, в Софийския. Имате ли изпити сега? И в ректората ли се провеждат те? Да, в ректората сме ние. Вече изгубихме две упражнения, но не това е важно, защото наистина се прави хората, че нали, знанието можем да си го получим в... библиотеките и така нататък. Проблема е, че тези хора, които са вътре, нямат никаква легитимност. На 60% мога да го кажа абсолютно, заставяйки с името си, че хората вътре нямат общо Софийския университет. Тоест, те нямат легитимност да използват Софийския университет като трибуна за това да имат всякакви искания, политически, социални и така нататък. Виждаме представители на ранобудните познати лица. Каква е вашата позиция в крайна сметка? Подкрепите ли новите окупанти? Тя изразихме многократно и няма да влизаме в допълнителни коментари. Тя е публикувана на нашата страница в Фейсбук, но някои пъти сме коментирали пред медиите и няма повече да коментираме. Мисля, че това е достатъчно. Господин Кънев, заради призива в Фейсбук страницата на новите окупатори ли сте тук? Ние сме тук и аз, и Божо, и Димо Вечев, основно заради опасността от нарушаване на автономията на университета и от насилие. Искаме да проведем разговор с студентите, които протестират, да проведем разговор евентуално и с органите на реда, за да имаме гаранция, че няма да бъде упражнено насилие в български университет. В Софийския университет това не се е случвало от неговото създаване. Вярвам, няма да бъде допуснато и сега.
Кой нарушава академичната автономия според вас? Нарушение на академичната автономия и присъствието в момента на хора, които не са протестиращи студенти. Ние си даваме ясна сметка за това. Много тежко, много по-тежко нарушение би било на места на органите на реда в тази ситуация, която не го изисква. Това ще е една излишна и грозна демонстрация на сила. Спокойно, по пътя на разговорите, може да се постигне ефект на осигуряване на спокойствие на сесията. Ние призоваваме органите на реда да не предприемат необмислени и прибързани действия.